Добре. Може да сметнете всичко. Добре. Добър ден. Търся си някаква ежедневна риза, която да нося. Памук с еластан. 80 лева. Харесва ли? Добре. Ами по принцип е доста готово. Буб си, ама... Дай нещо по-изчистено. Нещо малко по-официално. Бордото ми харесва. Взимам абсолютно всичко в тази песен. Пълтото на каква цена е? 280 лева. Цената на костюма каква е? 320 лева. Този сет, който е на вас, го вземате, нали Да. така? А тези останали, че... Ще ги Чакай. Защо? Защо да не ги взема? Виж колко хубаво ми стояха, но ясно ще ги взема. На тебе Ами колко да, неща ти купихме от другите магазини, сега и аз искам да си взема някакви работи. Може да сметнете всичко. Добре. Цялата сума е 1090 лева. Аз ще ви направя отстъпка 920 лева. Честито! Чао, чао!